съществува силата икономика. Значи казват хората да крият данъци. Защо хората крият данъци? Че едно общество, въобще един организъм е болен, когато в него има паразити. В това общество паразити са ето тук. Това са паразити. Останалите работят и с данъците си изхранват паразитите. Значи хранителната среда за тези са данъците на останалите и труда на останалите. Как се лекува един организъм? Ами, когато се спре хранителната среда на паразитите. Хората отказват да плащат данъци, за да може това нещо да се изчисти и целият им живот да стане съвсем нормален. Това е моята гледна точка. И аз мисля, че много скоро това нещо ще излезе наяве, ще започне да се коментира. И така. А в Русе, специално в Русе, сме стигнали дъното. В другите градове още не е така. Ние сме на момента, който вече можем да подскочим.